Това го пия всеки ден. Витаминозна бомба с джинджифил. Съставки: 30 грама пресен джинджифил, 15 грама прясно куркума, средно голям лимон, средно голям портокал, чайна лъжичка мед, вода по избор. Измийте съставките под студена течаща вода, обелете портокала и лимона и ги почистете от семките. Нарежете корените на джинджифила и куркумата и извлечете сока от съставките с помощта на сокоизстисквачка или блендер. Към готовия сок добавете меда, който сте подготвили. По-рано и ако желаете, разредете напитката с вода. Това е всичко. Шот за имунитет с куркума и джинджифил е идеалният избор, както за профилактика, така и в случай на настинка. Той не само ефективно подпомага организма в борбата с инфекциите, но и има изключителен вкус. Да увеличите допълнително противовъзпалителния ефект на отварата, можете да добавите към нея щипка лют червен пипер или черен пипер. Здравословен, куршум, витаминна бомба с десетки свойства.